Здравейте хора, добре дошли в третия епизод на Майнкрафт и ще опитам печен заек на скара. Какво? Да, ей. Ей, почвам. Не съм доволен. Беше фулен. Хора, този епизод... Лаги? Не, хич. Сега аз като влезна с ти лаги. Лаги ли ти вече? Не. Този епизод ще оправим стълбището, че видяхте, че ни е 5-4. Ох, те огради мраза да ги чупа. Ти си наред да ги чупиш, аз ги чупиш на един път да се запълти. Как да гледам? Да, помагай, бе. Добре, ще чупа от другата страна, въпреки че там са повече. Но ти ми помагай след като свършиш. Да. О! Не сме пусна да чупа. О. Няма как. Да. Чакай. Спри за пип. И да, върнахме се след кратката пауза, защото не можах да чупа. А вие ще чака да видите айдито и талата. Което по-късно може да ви го кажем. Да, което ще го кажем в някой друг клип, на някоя томбола нещо, да играете с нас. Не, някакъв клип просто. Когато се поразвие канала. Да знаете, само 6 човека ще може да влизате. Ама да, няма да влизам. Ще влизаме в друг сервер, който ще създадем чисто нов. Всеки там няма да е PvP серверът, т.е. Ще е включено PvP-то, ама няма да представлява само битки да е. Да. Има PvP дуели, които админа, т.е. Аз. той, ама аз съм също админ. Да, ама аз съм това. Аз подходя. Може да го направиш админ. Можеш. Има едно адфренц и го правиш какъвто искаш модератор. Такива. Да. Виждаш, дори в настройките го има. Ще го направим извън кадър това. И оправихме стълби. Махнахме оградите като начало. Има още една тук. Махни я! Аз изкачам отгоре. Джон Сина! Тук има още една. Ох, болка! Аз се опитах, ама и ти пречи. Да. Добре, айде малко се учила някъде. Аз ще тук се оправя. Аз честно казвам, пак трябва да се сритва да правя. Опитахме се за този клип, но не се получи. Нещо не ни хареса. И да го правим втори дубъл. Да. Максимум клиповете ще бъдат под 15 минути. Максимум около 15 минути, да. По-късно, ако се оправим, може и по-дълги да са, но това ще е в по-късен вариант. Кажете, ако искате без звук да играя, просто ако ви е гадно, просто аз по някакъв клипър не дойде да знам да бягам, съм си го пуснал. Тук знам, че има куколешка, виждам те. Как ме гледа? Извинете, че е толкова стих клипа, ама не знаем какво да кажем. И хора, аз ще се цигу на 100 кактус. ботка ли? Лекичко, половин сърце. Стига, това ще се чува клип. И хора, казвам, че днеска, предупреждавам ви, че днеска може да има и четвърти епизод. Ако наш приятел дойде, може и без него, защото трябваше да дойде вече, но закъснява. Да знаете, може да снимаме с един друг човек. Така че да не се очудите в някой клип, ако сме трима. Или понякога може и да сме четири. Да. Доста хора може да сме някога. Да, и имаме планове за новия сервер, че може да правим град, нали? Където вие ще влизате, ще ви казваме паролата и този град... Всеки път сигурно ще е различно. Не, няма да е различно. Ако не, тогава. И няма да гоним никой от там. Да. Казвам, че... Да. Сега се забрахме звука заради
Пък ти без това не ти трябва. Без това не я ползваш. Стига. Паяк! Паяк! Да. И просто... Как така? Моля да спри този звук! Еми, ако ми влезне нещо. И просто ви казвам, че може да влизате вътре и ще направим град с вас. Трябва да е близо до къщата, да се образува като малко градче, нещо такова. Да. Много малки. Марто е изпуснал си една дупка. Къде? Горе, че винаги. Привидя ли ми се или имаше зомби в мен? Зомби вилежа. Хора, пак се извиняваме, че този клип е толкова тихо, но се чудим какво да кажем, защото нищо не се случва. Let me! Няма, не ме гледаш. Се навърта ли завърти? Чакай, зомби. Мисля, че намерих Боб. А не, скелетън с броня. Ох! Мога, че не го убия. Не мога да си мога. Оцеляхме, хора. И казах, че може да играти с нас. Да. Кандидатурата просто трябва... Хикс да ми пекни пържола. Не. Не, честно трябва да пекнеш. Пекна, но ще пекна. Те с това изглеждат странно. Как? Готино изглеждат. Само вратата още горе не е оправена. Викам да сложим и от тези стълби, да се качват нагоре. И... Втора врата. Да. Схвана ли ми? Да, ама заден вход. Не, нещо като преграда още. Така като тънка. Ох! Чакай бе, ще си пека пържола. Ами, течи колкото малко по-бързо, защото ела да лягам да спим. Оправи ли механизма? На втората врата. Ох. Мърдай. Трябва да сполчаваме, че не ляга. Лягай. Не съм оправил на този механизъм. Нищо не виждам. Давай да лягай. Трябва да го оправя. Ами, сигурно си казал с новото стълбище този епизод. Да. Майстор сръчка да го кръсти. Ама тази версия на Minecraft имаш ли такова, дето можеш сам да ходиш и да отваряш? Има. Метални врата. Ето такива. Да, има ги. Ама като железни. Железни ги няма. Още ги няма. Само третия ги има. Ще хапнем Агнишко. Георгиов ден стана. Не искам да чифна, така че... Ей, върни ми ги. Ще ги върна, чакай да хапна Агнишко, че има голямо. Има празник, е Георгиов ден. Не, не чуда се как да се извина, че имам Агнишко. Ау! Опа, само удари, наистина. Ела ми ще бъде. Наистина само удари, не се базикам. Ма само те удари, наистина. Я да тестваме. Добре. Само не знам как да го направя да влиза. Защото тук ще трябва да ги сложа. Да. То няма да стане. Ще стане. Трябва тук, виж, ето тук да няма стълбище. Или пък много ми лаги да е по-дълго стълбището. Да, не е работа. Иво, лаги ми заради теб, махни се от тук. Заради твоя тъп клип ми лаги. Не мога да извада меч като хората. Да пъти. Да опухам. Да фъм.
Ще има жицата на Гарил. Ще има Иво на Гарил. Да, нали казах жица. Оф, много ми лаги, спира ли този клип? Не, бе. А, да, честно, идвай за край, че е 10 минутен. Време не мога. Добре, идвам. С удоволствие идвам. Не, бе, просто ела да ви и да кажем чао, защото аз не мога нищо да ми стане. С тобището няма да пази. Ще се запазя. Няма. Ще се запазя. Няма. Знам как да го Трябва да запазя. кикнеш. Да така. А ти лефна. Шибано! Ти лефна. И ми кажи чао сам. И